Следващия зрител, ако обичате, чалгата долу, чалгата долу. Точно така, професоре, точно така. Долу чалгата! Да чуем следващия зрител. Иванов от Велико Търново да попитам, сменихте ли си памперса тази вечер? Сменихте ли си памперса тази вечер? Василев, все едно не сме го чули тоя. Да, ама професора го чу. Тия, които говорят гадости, имат идиотски, дивашки, примитивни, продрани пиянски гласове. Мисля, че това е огледало на тяхната култура и благодаря, че 85% от зрителите ми презират тия купени, пияндурски, сринати, видеотени българи. Господин Вучков, тази изметна проява около 450 хиляди души. Толкова са оставащите 15% от около 3 милионната ви аудитория, както твърдите, не? Дано следващия зрител да е от 85%. Следващия зрител, здравейте. Ало, Слушам ви, заповядайте. добър вечер, педал Марсен. Браво, бе! Не предполагах, че простотията имала и нежен глас. Мале, сега разбирам какво е имал предвид професора, когато каза... Тия купени, пияндурски, сринати, видеотени българи. Прав сте, професора. Това момиче е антижена, антимомиче. То след време изглежда, то ще опъва мъжете, а не мъжете нея. То като му дойде времето, ще се разберат кой кого. То след време изглежда, то ще опъва мъжете, а не мъжете нея.